новия сезон. Ето добра атака. Роман Безек има възможност да вкара. Най-накрая младият вратар се справи на ниво. Бе хубаво да видим от същия план още веднъж извеждащия пас. И цялата ситуация преди гола, завършващия удар обаче. Пропусна Безек. Ето това е добра комбинация. Един с вратаря. Роман Безек, отново огромна пробойна в центъра на отбраната на Черноморец. За играч качествата на Иван Стоянов не бе особено сложно да вкара гол в подобен момент. Трябва да кажем, че Черноморец да се бори достойно, колкото можа, но в един момент футболистите в Сион бяха уважени претенциите им. Марселини очакваше паса, топката стига до Дяков. Вероятно в дясно отново Стоянов ще има втори шанс да опита малко по-добре да центрира. Прави го Роман Безек. трябва някой на върха, който да завършва по подобен начин. Признавам, дори подскочих леко от стола от удоволствие, виждайки този силен, добре насочен